съдбата, вярвам в пророчества и вярвам в дарби. Лично мен ме е страх от Силвия и аз съм го казала неведнъж, тъй като тя си е малко хахо-пипи. И не искам нито да си общувам с нея, нито да ми гледа на карти. Нищо не искам от нея. Романтични чувства, твоите чувства са истински и заслужават да бъдат изразени. Ето виж. Много яко. Не желая Силвия да ми гледа на карти, тъй като според мен тя е една шарлатанка, която прави някакви магийки, за да можем да си тръгнем по-бързо от имението и от далек. Но искам за деня. Много ми е важно за деня, за да видим О, да, добре. какво ще се случи на церемонията и на коктейла до вечера. Последният човек, на който Силви гледаш на карти, беше Шармин и тя се тръгна. Това е изолация. Loneliness, малко като самота. Ти може би се чувствала в изолация през това време. Може би. Това ще се окаже истина. Силви им каза много истини. На Йоана мисля, че се падна изолацията, което реално е така. Не задържай своята светлина само за себе си, отвори я и я сподели с останалите. Много хубаво. Това последното изречение ми харесва. Йоана и Надя като цяло и те си хахо-пипи и с Силви много добре си пасват. Вече започваме да привличаме хубави неща Да. и наистина да се наслаждаваме на любовта, която е здравословна връзка, взаимна любов, любов, от която получаваш радост и щастие и наистина всичко е наред. Много хубаво. Да. Силвия е гледала на две момичета, които са били в имението и двете са се тръгвали в деня, в който им е гледала. Дано да е за добро. Ще видим тази и аз вечер. мисля, че е за добро. Надя и Йоана са си чисти пътници. Очаквам, че коктейла ще бъде доста спокоен, тъй като Тея няма да има възможността да говори. Тея. Да, тук беше Тея. Аз стигам довътре да видя дали някоя е останала. Everything I've ever built was because I had the power in the palm of my hands. You got this? Вземи гаечни ключове с трещотка за 16,99. Прободен трион за 49,99 с Kaufland Card. И още много Parkside продукти постоянно в Kaufland. Орео Пакман е тук. Влез на oreo.eu и разбери как да спечелиш награди на друго ниво. Да го взема. Да го взема отвътре да си дам. Минете, разбирам. Да отивам, не? Те е много сладка. Толкова много иска нещо да каже. Много гласа ти е отнет. Много ми харесва така. Харесва как? Това означава да. Два пъти. Това е нейния глас. Не. Прави някакви мимики. Ето, слушай, се смеят. Се смеят като идиоти. Тя буквално техния шут. Да. Един път си съгласна, два пъти не сте. Тя лицето ще каже всичко. По-тихо ми е със сигурност, защото устата на те е запушена, но
Аз съм сигурна, че тя ще намери начин да е под светлините на прожекторите и да блесне с някои от другите си номера. Ние ще отиваме тази вечер. Цял ден съм си мислила дали ще се видим. Госпожица влюбената дали ще отиде да го покани на среща. Дали той ще я покани на среща. Здравейте, дами. Здравей. Добре сме ти. Вече Аз също. страхотно. Ето при мен. Имам места. Алек идва първо при нас и искам още от първата секунда, ако мога да си го дръпна и най-накрая да си поговорим. Първа си заплювам ред. Искам и аз да се видя с теб тази вечер. Алек, всички искаме да се видим с теб тази вечер. Днес сме решили да направим списък. Само когато ти решиш ме поканиш. Да, Мога ли да те открадна за момент? Аз първо поканим. А тя каква е хитрош. Тя взима, например, магичното сервирането на питие. Добре, тя... Много набързо го открадна. Връщам се веднага. Първо ми открадна срещата с бялата роза и сега, след като аз се престраших и каня, а не чакам той да ме покани, тя идва отпред и казва: Алек, може ли да те поканя на среща? Подготвила съм ти питие, заповядай. Ако не искаш, ползвам бухалката. Айде, идвай. Да. Много грубо. А ние с деликатност, Алек. Мрън. Всичко е наред. Какво става, Барби? Искам да му кажа някои неща, свързани с куцото пиле Викито. Помниш ли, в предната церемония ми каза: ще приема тази роза, ако не обещаеш да спреш да ги биеш толкова. Да. Така. И ме набедиха, че съм била агресивна. Оттам ме набедиха, че съм щупила, пукнала или навехнала ръката на Виктория. Но се оказа друго. Тя просто е симулирала, тъй като имахме една игра. Тя преди играта ходеше по този начин, с бинтована ръка. Започна играта и вече нищо не я болеше. Добре. Следователно, това е симулация. Както казах на всички, че аз не съм направила абсолютно нищо и ме набедиха без да има причина. Както не знам какво ти е било разказано, че да ми кажеш по този начин да не ги бия толкова. И затова реших да ти споделя какво се е случило, за да не оставаш с грешни впечатления, че аз съм супер агресивна и не мога да си меря с силите. Не си мисля, че съм с грешни впечатления. Аз точно за това ти го казвам, че няма никакви последствия, просто това е било за малко внимание. Дали от твоя страна, дали от страна на абсолютно цялото имение. Просто исках да го знаеш, че просто се симулира и ме изкарват виновна за нещо, което не съм. И се надявам той да го разбере и да осъзнае и да направи така на Викито и да се маха. Добре, благодаря ти. Моля. Се върна при щана. Станаха. Ти ли отиваш? Ами да. Връщат се. Много хубаво. Браво. Вал, май ще напада. Сега ще ги пресрещна. Има друго. Дежавю. Няма да му видя очичките тая вечер. И ти ли отиваш? Че съм бърза. Това лично мен ме ядоса, защото ми писан постоянно с това нахалство. Някои хора да успяват. Чакай, Алекс ще избере. А дали ще ви го дам? Трябва. Имаше избор. Имаш избор. Алек, ела при нас. По-добре ще. С такива провиквания, надали ще му е много Аз ще ти помогна. Добре. Открадна си. Валерия си го отмъкнал. Хвана си го под ръчичка. Аз се седнах на диванчето. Наде. И на мен ми го отмъкнаха. Ей, за е толкова. Това няма да се повтори повече. Забелязваш ли как малките са много по-нападателни? Феноменално беше. Благодаря. Реших да съм малко по-различна този път.
Все повече и повече ми харесва тази различност. Супер. Има много. Безумно много ме привлича. Мале. Буквално ме пали. Ще да е малко Вече ми много по-близо. далече и ти на мене. Да, и без това е студенко малко. Опасна работа. Много важен аспект за мен в едни взаимоотношения всъщност е интимната връзка. Ами не, за мен е важно това нещо и ако то не върви, малко по-сложно е. Мислите ли, че Вала има шанс с него? И да ви кажа. аз мисля, че има. Свободно казва, че не е тук заради него. За какъв шанс изобщо става От дума? неговите очи нещо може би друго. От неговите очи мисля, че има. Защо няма? В смисъл, тя е хубава момиче. Според мен, да. Валерия се амбицира към него след сълзливата история. Абсолютно, да, така е. Да, но тя сега играе точно ролята на жертвата и се чувства добре. Тя е и жертва, и изкусителка, и съблазнителна, и екзотична. Валерия е красива, няма спор в това. И може да изглежда изключително мила и невинна, но за цялата тази фасада се крие едно изключително злобно същество. Мале, Валерия, ша... Мале, Валерия, ша... Според мен това почва да се просташко. Още по-добре мислиш, че е така, защото се опитва да се впише в компанията. Боже, в коя компания? По-добре е сама да съм отколкото тази компания. Добре, според вас, Надя иска да види Алек или просто иска да прекъсне срещата? Просто иска да прекъсне срещата. Аз така си мисля. Тия поганци страдат от крайна липса на внимание. Ти май наистина не си имал много голям късмет с мъжете. Да, нямам. Първия беше много ревнив, втория се случва това, а третия не, съжалявам. А третия... Ако може поне разговора да не ни слуша. Съжалявам, ако прекъсвам нещо. Ще ви изчакам да приключите. Да, благодаря ти. Зло куче. Хваща и не пуска. Много са мълчаливи на съседното диванче. Потънаха им гемиите иначе. Ами да очаква според мен да й провали срещата. Още чака. Не знам, наистина не знам какво толкова си говорят. Сигурно му разказва поредната си драматична история и иска съжаление. Живота ми е така. На Свети Валентин бях в болница заради приятеля. Моля? Да. Даже не знам как да се изразя. То не беше побой, но ми посегна. Едното ми око беше синьо и подото. Имах синини по врата от душене и сътресение на мозъка. Последният ми приятел, той беше пиян. Говорех му навъпреки, при което той се нервира. И аз избягах от него, отидох в банята. Той влезе и се започна цялото нещо, но нямам спомени от тогава, тъй като бях със сътресение на мозъка. Ти това го наричаш, че не е побой? Не е побой, защото ако беше решил да ме бие, можеше и да не изляза от банята. И тогава всъщност се запознах с баща ми. Ние се чуваме от време на време, но до там. Ако има някакъв проблем или когато мама почина, примерно, тогава се бяхме чули за последно. И ми сподели, че ще идва до България. Това е дълга историята там. Детски глупости, за да не плаща издръжка, да получавам детски от държавата. Просто не му се варят пари от неговия джоб. Не е много заинтересован от мен. Той не е оставил с мама, когато съм била на 1-2 годинки.
И ми звънна, каза ми, че ще идва до България, но аз точно тогава бях в болница. И се запознахме тогава. А той все пак дойде ли до болницата да те види, че си окей, така? Момчето, което ми причини това. Баща ти. Момчето не. Бях пуснала жалба в полицията, но последствие я махнах. То това ли беше финала? Не, аз му простих. Как така си му простила, бе? Защото съм глупава. Никога не трябва да се прощават такива работи. Никога. Пуснах жалба заради Войчо ми, отидох да я махна след това, без той да знае, защото не искам да го правя. Какво намесва Войчо ти? Тъй като нямам мъж в семейството ми. Той ме видя просто и каза, че отиваме да вадим медицинско и да пускаме жалба в полицията. А ти не си отреагирала по никакъв начин. Трябва някой да те види, за да каже... Аз не исках той да ме вижда, но той ме видя. Ама всеки нормален човек, който обича около тебе, ще иска да се извади, нали, каквото трябва и да бъде наказано. Но в последствие и на него му обясних. Няма извинение на нито един мъж за агресията към жена. Нито един мъж. Така е, никога. съгласна съм. Но ако мога да се върна, пак няма да го направя. И никога не трябва да се дава пример от това, че жена може да прости такова нещо. Защото не трябва да се прощава такова нещо. Аз не мога да тая лоши чувства в себе си. Това е много хубаво, но не трябва да прощаваш такива работи. Цялата история е много дълга. И аз съм видяла с моите очи, че той не е такъв човек. Просто алкохол му беше дошъл в повече. Да, това е оправданието на всеки насилник. Вече бях привързана. И не исках да оставам сама. Объркваш места. Махнах жалбата, защото бях наивна и влюбена. Явно. Реално си оставила един насилник на свобода? Добре, аз не чувствам вина. Ти даваш си сметка, че като си оттеглила жалбата, реално си поставила под риск и друга жена, която потенциално може да се види с него и той да направи също с нея? Не чувствам вина и за това. Има много неща, които трябва да научи за себе си и за това какъв човек трябва да бъде, според мен. Такива неща никога не трябва да ги пускаш да си отминават, защото такива неща се случват, за съжаление. Да. И колкото повече хора кажат този не заслужава, или то трябва да му се отрежат възможностите или всичко останало. Трябва просто такива неща да бъдат наказвани. Колкото повече гласове го казват нещо, колкото по-голяма активност има за това нещо, толкова повече няма да се случва. И аз съм сигурен, че ти не би пожелала на друга жена, момиче, която и да било това, което ти си преживяла, нали? Да. Реално си допуснала грешка. И това е нещо, което трябва да си го разбереш наистина. Ще говорим на това. Не казвам, че съм взела правилното решение, но това реших да направя и това направих. Але? Не си го изпила още. Не съм, но за малко. Почти ме отбя вятъра. Наистина много исках да си поговоря с Алек. Първо, искам да ти кажа, съжалявам, ако съм прекъснала нещо. Наистина това изобщо не е в мой стил. Знам, че е малко грубо, но пък наистина много исках да те видя и наистина се притеснявам, че момичетата са доста нахъсани и се получава малко като една щафета и не исках да пропускам тази възможност да те видя. Разбрах, че тук трябва наистина да си вземеш това време, защото ако просто чакаш, няма да имаш такава възможност. Днес разбрахте ли, че Силвия е гледала на Надя? И аз си мисля, че някоя, тъй като нали, поверието е такова, че на която всъщност гледа Силви си тръгва, тъй като и на Шармин, нали, в навечерието на коктейла беше казала, че ще се сближат с Алек и тя си тръгна. Тия глупости хора. И добре, просто казвам, че поверието е такова, не знам какво ще стане. Сега, не съм врачка, аз не мога да кажа. Нали, ти виждаш чрез твоите карти. Да, аз наистина имам прозрения, имам силна интуиция и наистина виждам някакви неща. И знам винаги какво ще се случи предварително. Наистина? Да, имам, но това е просто силно шесто чувство.
И какво ще се случи днес? Мисля си едно нещо, но не искаш да го казваш. Да. Добре. За мен много важно нещо в живота е семейството. Как си представяш твоето семейство? Какво искаш да бъде то? Не мога да съм сигурен живота докъде ще му доведе. Но има няколко неща, за които съм сигурен. И то е, че колкото повече деца, толкова по-добре. Че колкото по-свободен избор имат те, колкото по-голяма свобода имат да показват индивидуалността си и да са такива, каквито са и да бъдат себе си, толкова по-щастлив ще бъда аз. Обаче... Това е. Другите неща са... Зависи как ще направи света и живота. Обаче, какво? Обаче аз много подкрепям това, че трябва всеки да има свобода на избор, какъв да бъде, как да изразява себе си. Но много често срещано е в живота, че тези, които са по-различни, не са приемани от обществото и страдат от една или друга форма, защото са изолирани. Това е, за съжаление, май е така. Да. Моята лична представа е, че колкото по-различен си, толкова по-добре. Всеки един различен човек, колкото е по-различен, толкова по-интересен свят за опознаване. За мен е пъстото и цветното, различното, странното, лудото е чар, то е дар. И аз така смятам. Супер. Хубаво. И какво още чухте? Колко време Барбара гледа? А те защо имат всъщност нужда да им бъде... Ами те казаха, че има много интересно. Надя няколко пъти попита за коктейла и за церемонията. Какво ще се случи? Аз си знам бъдещето, защото той е там. Свързано. Ето там ми е моето бъдеще. И сигурно се целува в момента. Не. Много набързичко. Тя чака повече отколкото. Чика, хора. Сори. Искаха. Супер нагли са, супер не са бутат. Не оставят възможност на човека да дойде и да напокани като мъж. Мога ли да те открадна за... Може, аз нямам никакво време покрай вас, но разбира се, Киара. Винаги. Това, че тяхното поведение е такова, не означава, че и ние трябва да се излагаме и да бъдем жалки по този начин. Аз наистина съм много нежна и чувствителна и не съм така нахална и напориста като другите момичета, които ходят и се бутат при него. Моето поведение е различно. Моето поведение е някакси по-класно, по-дамско. Всеки преценява. Не мисля, че човек трябва да пада толкова ниско.